И здравейте хора, аз съм Мартин и добре дошли в днешния клип на Fortnite. Не се правя цяко проект, че ви хареса да ударите лайк бутона и да се абонирате с камъкната, за да получавате звезда, така че нови видео. А сега нека към играта. Както виждате, имам този скин. Имам 170 V-Bucks, защото си го купих по грешка. Купих си го просто по грешка. Ето е този скин, чакайте. Ето е този скин. Ето си към хорско. Купих по грешка и се просто играе с него. В Battle Pass парите V-Bucks-ове ще не стигнат. И имам фигурката му. Така, цикаме на първо соло, после дълз, после на трима, после склад. Пишете ми как мога да се направя мой support кредит. И също излезе сезон 6. Има доста стари оръжия, има доста нови оръжия и някои са стари. Ето ти, например, е стари. Това е стар. Това си доста. Аз съм разгледал мапа. Даже мисля в момента да казвам в Retail Row. Ето и така нова чест. Ето пак някой ще кацне първи. Аз ще през вратата. Идем честа. Лук! Какво става тук? Тоже не скоро умирала. Потока. Помнишь? 3.46 левого часа. Идва. Само влез. Чакай, ти си тук. Ти си отгоре. Мета си тук. Двама се бият, третия печели. Двама се бият, третия печели. Сега на дост. Цъкаме. Не, исках си другата раница. Сега цъкаме на дост.
Не забравяйте, че имам... Че имам канал в TikTok, можете да влезнете, казва се Мартоват. С малки букви, ват отделно, пак малко ва. Може да ме последвате. О. Добре, това вече не съм срещал. Вече има. Добре, онова оръжие, дето гърмеше. Базука ли беше? Заедно ще го мият на мене да не мочка. Ето така. А че качвам нос. Къде е това? Сега надолу. Сега просто скачам. И умира. Така да го претърсим. Аз съм направил вече 3 убийства. Този само едно убийство. Първи път я купувам. Ей,
vrea să mă ocupă o tază pe zucă. Am automat. Tot nu e automat. Могу да си купи ваше ново мини. Може да си купиш направо звуката. Али това трябва да направи? Да, трябва да си купа. Три. Моя левна! Защо моя левна? И сега тази игра на Дур се оказа соло срещу двама. Там се бият. С бос ли се бият? Thank you.
Даже дальше в землю. Ну, обратно. То ще смотрю. Кратко. А другой то победит. Один стримовый сига спами. Не, чё, кто сам спами, да? Я стрибу. Скрыт я такой. Вот здесь сам спами. Скрин.
aveau stâlpi, mă, vezi? Așa mă splitnăt! E vă lasă gadnite! Нещо, братя, ако проявите ви хареса, да ударите лайк бутона и да се абонирате с камбанката, за да получавате известно, когато качваме нови видеа. А сега, бай-бай!